Здравейте, приятелчета! Аз съм Геймър БГ. Това ми е моето царство. Има строн, всичко. Така. Тронът. Така има и ни стълби. И аз в Майнкрафт съм пишал Моели 001. Ако играете в Fire Souls Gaming, може да ме видите някой път. Така. Тук си имате една рамка, тук няма нещо. Си има едно копче, тук също. Чакай. Фейн. Чакай. Чакайте. Чакайте. Отде са вземате ви, бе? Изродски скелети, ти, бе. Малей. Етка си имате за енчант. $30 Ще го има в линк. Тук е горния етаж. Тук всичко. Ти ще бъде малко клипче, само да ви покажа замъка. Тук има седалки, всичко. Да сядат хората. Така. Това ми е замъка. Има сигнализатор и всичко. И той беше от мен. Аз съм от GamersBG. Абонирайте се. Гледайте клиповете ми. Ако сте добри. И това е от мен.